френския канал за това нещо представя. Красивичко, беличко. И ние бяхме хората, които тук се поставя. Е така, няма да ти грози. Някакво за грозотието много. Сега, виж. И за наша радост... Това е основката, която се слага, се поставя. Тя има тук едно двойно залепващо тиксо. Към нея има и няколко винчета. Ако случайно отпуснета падне... Тогава вече наградата ще го да, и тогава може и наградата да го сложите. Така че и сега ще пробваме с двойно залепващото тиксо. Готово. Тук горе-долу къде е? Тук е най-подходящо място, не над печката. Тук има две символчета. Ето това, заключено и отключено. Ето го къде е. Чертичката трябва да съвпадне с горната чертичка на основата и се заключва леко. След което се прави, се включва се от тук, като се натисне, се включва. Сега, обяснявам, като евентуално тук нещо изтървете, падне въглен или така нататък около тази печка и се задими и вие не го видите. Натрупва се един пушек, задейства се и започва да пилка. Това не би трябвало да ви притеснява. Т.е. да ви събуди, такъв е звука, че трябва да ви събуди и дано да не се случи, да вземете някакви мерки. Ако обаче има пушек и се събрал такъв пушек, той ще продължи да пилка. Прозорчето няма да се притеснявате, може да се натисне веднъж да му се спре звука, но той докато не се проветри, ще продължи да се дразни. Това е. Нищо особено, направено е да помага само. Ранно да събуди, ако си човек, пак повтарям се, заспал, улесва се, не е усетил нещо, да го събуди, да вземе мерки да напусне. Така, да го монтираме. Трябва да завърти надясно към заключено. Край. Това ли? Да. Така. Да. Я да видим, това е. Край готово. Край. Сега ще почне от време на време така си мига някога, само да не я притеснява. Това означава, че е в готовност.